Čakaj, че съм го оставил на клип. Ева, майка, бе. Ай, няма нищо. Души! Ема, Цуно. Спри се, бе! Души! Я се обърни! Душмане! Души, айде, батко, на! Айде, Души! Души! Айде, бе! Душмане, батко! Айде, момче! Айде, моето момче, айде! Души! Я покажи тази. Я спри се! Момче! Души! Души! Марш ме беше. Души. Душка, ева така е. Ева. Души.